Това, което си казал вчера, ще ти го върна. Не можеш да се представиш по-колко. Брат ми да умре. Така ли? Звездата ще го набия в газа, да знаеш, моето момиче. Такова нещо ще го набия в газа. Ти ще умреш преди мене. Разбираш ли? Брат ми. Ти говори за брат си ли, бе? Мършо. Така ще го набия, че чак се чудиш откъде си дошло. Буклук, ще дойда в мола, ще се съсипя, казвам ти. Ти си най-долният човек, който мога да си пожелай това нещо. Ще дойда в мола, тебе направо ще се съсипя. И бах ти долния баку, къде си, ма? Ело! Ти ми беше да такова. Ще дойда там, ще изям. Майка ми ще иба. Много съжаляваш, къде ме познаваш, даже. Да не идвам до вас. Курво! Буклук, мръсен и неземен. Ще изям, ти казвам. Ще смачкам. Тебе и Мартин ще ви изям. Казвам ти. Това, където си го казала, ще ви избия и двамата. Ще разбия шит зъби на тебе пак специално. Пази се от мене. Казвам ти. Вас, ти и Мартин много бой ще едете. Да знам. Казвам ви. И ти обещавам лично. Ти и Мартин ще ви изям. И много бой ще едете. Разбрали ма? Буклук. След 3 минути, след 5 минути някъде съм долу. Мамито ви ще иба, казвам ти. След 5 минути съм долу. И на Мартин и него майка му ще разкатая. И на Пепето да го сложа в устата, изроди мръсне. Оплачи се на майка си, ако искаш. Сега зоа, след малко зоа. Като дразниш брат си, казвам ви, никой не може да спаси. Ще дода, идвам. Мамито ви ще иба, ще разкатае. Въшло. И на майка ти пуска да ще го сложа. Разбра ли? Буклук. И да видим Росен как ще спаси. Айде да го видим. И аз да умра в този живот. Ти ли ще ми кажеш, мама ти свиня. Казвам ви, след малко, слушай, след малко ще дойда и ще видим кой ще умре.